Идваме към центъра на София, където е Камелия Колева. Там центъра е затворен, защото днес е ден без автомобили. Нека да разберем повече обаче от нея за тази инициатива. Ками, честит празник към теб! Здравей, Ани, честит празник на теб, на всички наши зрители. Да, днес столицата ще е без автомобили, а поводът е кулминацията на седмицата, на Европейската седмица на мобилността. Освен, че София празнува и Деня на независимостта, до мен е Димитър Дилчев, който е директор на Центъра за градска мобилност. Той ще ни каже за редицата инициативи, които са подготвили днес за столичани и за гостите на града. Кажете ни първо за мотото на тази годишната инициатива, какво цели то и каква е идеята на събитията, които сте подготвили днес, а и не само днес, всъщност през цялата седмица беше съпътствана с подобни инициативи. Първо, честит празник на всички българи, 115 години независима България. Хубаво е, че и деня без автомобили съвпадна с този празник. Цяла седмица на мобилността от 16 до 22 септември. Традиционно тази година е под мотото «Пестете енергия», защото изключително важно е предвид всичко, което се случва през последните години, предвид това, което може би ни очаква в бъдеще. Основните неща и в транспорта, и в мобилността е как да пестим енергия. Това означава, че по-лесен, по-приятен начин за придвижване от пеша или колело, особено когато е хубаво времето, като днешния ден няма. Това ли е всъщност пестете енергия? Да оставим автомобилите, да се качим на колела или да ползваме повече градския транспорт? Всичко това, което казахте, е пестене на енергия. Когато имате възможност, отново казвам, дали с велосипед, дали пеша, ако не, безспорно градския транспорт в столицата, така както е модифициран, електрифициран с подменен подвижен състав, е определено най-удобния, най-лесния и най-бързия начин за придвижване в столицата. Нека да добавя, че пестенето на енергия означава и повече чист въздух, а това е и най-важно за нас и децата ни. Здраве в София! Разбира се, особено с зимните дни, които предстоят. Кажете ни какви са вашите наблюдения като директор на Центъра за градска мобилност. Хората използват ли вече повече градския транспорт? Слизат ли от автомобилите си? Имаше такава тенденция. За съжаление, пандемията върна доста от така нещата назад. Знаете, помните, трудовите навици на хората се промениха. Училища бяха затворени. Вижте, учебни заведения не работеха. Слава Богу, това вече остана зад гърба ни. Възстановяваме се, смея да твърда, по-бързо от очакваното. Отново ще повторя, благодарение на усилията за промяна на градския транспорт, за новите тарифни политики. Надявам се през следващата година да се върнат и нивата на ползващи градски транспорт, такива каквито бяха преди пандемията. Определено през последната година има ръст, определено. И се надявам, че така, това ще е една устойчива тенденция. Работата по подновяване и модернизиране на транспорта също ще продължи, защото аз съм убеден, че това е единствен и правилен начин за развитие в столицата. И може би все още има и препоръки да стане малко по-редовен на места градския транспорт. Градският транспорт е редовен. Над 90% от разписанията са оптимизирани, маршрути се променят. Знаете, тази седмица стартирахме и три нови линии, довеждащи от Горна Баня. За съжаление обаче градският транспорт, наземната част, не говоря за метрото, нещо съвсем различно, не може да избяга от задръстванията и трафика. И това е тема, по която работим, но са необходими още много усилия по обособяване на трасета, по обособяване на бус ленти. И най-важното, когато започнем да слизаме от автомобилите и да се возим градски транспорт, тогава улиците ще са по-успокоени, тогава надявам се и пътните инциденти да са по-малки и градският транспорт ще е по-бърз. Няма как да няма. Благодаря ви за дръствания. Все пак столицата е примамливо място за живеене, разраства се, все повече хора идват тук, така че това пък е нещо положително. Днес обаче не си говорим за задръствания, защото градът е затворен. Днес даваме път на велосипедистите, така че от 10 часа ли започват събитията? От 10, 10 и 3. От 10 часа започват събитията. По булевард Витушка. По булевард Витушка. Между Патриархи в Тими. Ако не карате колело, заповядайте да се насладите пък на гледката. И на спокойна София. Спокойна празнична София. Благодаря ти, Камелия Колева е тук.